Здравей! Чувстваш ли, че понякога нещата не вървят, колкото и усилия да полагаш, все нещо ти пречи, успехът винаги закъснява или се използва точно преди финала? Днес няма да говорим за мотивация, а за енергийните паразити. Избери число от 1 до 3, гледай се в картата и помисли за това, кое е нещото, което те спъва към сбъдването на твоите мечти и твоята реализация. Ако избра вариант номер 1, тук се пада Астарот, херцогът, който знае всички тайни, но който те кара да отлагаш. Справедливостта от Таро показва, че си заклещен в аналитична парализа. Астарот те кара да вярваш, че още не си готов, че не знаеш достатъчно или че моментът не е справедлив. Ти чакаш идеалния баланс, докато животът минава покрай теб. Често пъти не можеш да вземеш решение, не можеш да избереш какво да направиш и постоянно имаш объркване. Спри да отлагаш и да претегляш плюсовете и минусите на всяка ситуация. Астарот се храни от твоето колебание. Успехът изисква действие, а не съд. Тук при някой също може да се проиграва тази ситуация, че често се критикувате и се чудите дали сте готови да направите дадено нещо, виждате повече недостатъци в себе си и в другите. Но това трябва да го промените, за да може да се развивате напред. Втория вариант е Амон, маркизът, който носи раздор и помирение, но който те държи в миналото. Картата е 2 пентакъла и това е карта на жонглирането. Ти се опитваш да угодиш на всички, да поддържаш 2 бизнеса или 2 идеи, или 2 начина на живот, или 2 връзки едновременно. Амон засилва вътрешния ти конфликт. Резултатът е пилееш енергията си на дребно и нищо не расте. Опитваш се да носиш 2 дини под една мишница в обща линия, но това често те изтощава и не води до никакви резултати. Спри да жонглираш, избери едно нещо и го удари с цялата си мощ. Амон ще те остави на мира само когато спреш да се опитваш да си добър за всички. Преминаваме към вариант номер 3. Кой ти пречи? При теб се падна Вуал. Мощният херцог, който разпалва любов, но който може да те подведе в илюзии за бъдещето. Картата е 3 жезела и картата е свързана с очакванията. Ти си пуснала корабите си и чакаш. Вуал те държи в състояние на розови очила. Мислиш си, че успехът е точно зад ъгъла и спираш да гребеш. Този демон те кара да се влюбваш в идеята за успеха, вместо в работата за него. Тук е за хора, които прекалено си визуализират, манифестират, чакат нещо да се случи, от някъде да дойде шанс, но всъщност действия никакви не предприемат. Слез на земята, корабите няма да дойдат сами, ако нямаш пристанище. Спри да мечтаеш за някой ден, да си
мислиш, че всичко ще става само с визуализации и манифестации, а започни да действаш и да градиш още днес. Напиши в коментарите кой вариант избра и сподели с приятели да видиш какви неща при тях се падат като пречки. Последвай ме за още окултни видеа и гледания на карти Таро. Ако имаш интерес за лична задълбочена консултация, можеш да ми пишеш на лично съобщение. До скоро!